Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играм Minecraft Build Battle и преди да започнем искам да ви кажа нещо за всички, които знаят, че вече серверът ми World of Shadows не работи. Скоро ще бъде пуснат, но този път ще бъде доста по-добре от преди. Няма да има само survival, ще има доста мини игри. Общо са 8 неща, така че ще бъде доста по-интересен, ще бъде за повече хора и се надявам да има повече интерес. Така, Treehouse, окей. Ще правим къща на дърво май. Често казвам, аз нямам много опит в това, но добре, се постараем. Така че скоро ще бъде пуснат сървъра и дап, чайца. Искам да го направя ето това, така. Бум. След което стикаме така. Чакайте бе, чакайте малко. Тем, акация, джунгъл. Така. След което ми трябва bone meal. Добре, порасна. Правя го така, защото не мога да се занимавам да строя дърво и ще ми вземе доста време, докато го направя. Това направо ще захващаме до така. Така ще си бъде естествено. Штрак. Бум. Бум. Надали ще стане най-якото. Но, възможно най-естествено, възможно най-яко, така че сега ще видим как, какво ще направим. Имам време, така че трябва да бъда спокоен. 3 минути. Един и това ще направя без проблем. Така. Сега може да добавим малко Яни. Ето така. Хоп. Може да добавим малко вода. Така. Всъщност направо може да я направим от тук. Ето така стана мега яко. Поп. Това не трябваше да става обаче. Не, спри се. Спри се. Тем. Така. Може да добавим малко гъби. Всъщност върху това не мога да добавим гъби. Такова моля да добавя поне? Не. Добре ден, се тая. Смятам да го направя с стъкло. Всъщност няма да бъде толкова яка тая къща, но поне ще се опитам. Изобщо не ми е бива в правенето на къщи на дърво. Много го мразя това. Добре, да е важно, че се опитах. Така. Ако си имам такова. Да добавим това. То стана една къща, че направо човек да не повярва. Моля да сложа такова? Не. Така. Това ще придаде някакъв як ефект. Ако мога обаче да го поставя върху
не мога. Ето така. О, ужас! Моята къща ще бъде най-ужасната някога. Най-ужасната къща на дърво, която сте виждали. Със сигурност. Защо? Чакайте, мога да добавя малко паяжини всъщност отвън. Ще стане по-яко. Ето така. Да придам някакъв такъв ужасяващ ефект. Бум. Айде. Готово. Нашата къща е готова и със сигурност е най-отвратителната, която сте виждали. Така, този пич е направил обикновен трихаус. О! Всъщност не е много обикновен, напротив, доста си е як. Не знам защо му дарох окей. Този пич се опитал да направи небостъргач май, но не му е стигнал време, затова просто няма да гласувам. Това е моята. Както виждате, това дори не е къща. Още сега виждам супер пуп. Найс. Добре. Всъщност, ако моята беше супер пуп, това не знам какво трябва да е. Прича на някакъв камък. О! Той е направил само... Всъщност, добра идея. Но пък не му е стигнал време. Той пич ме кефи, ще му дам епик, защото съм добър. Просто ме кефи идеята, как тя е започнал. Аз след такива неща харесвам. Това... Бункер, какво да кажа. А то пич ма хиксове като мен. Найс. Какво имаме тук? Абе, аз защо не се сетих да направя такова с голямо дърво? Добра идея, но за това малко време няма как да направиш такова нещо. Sweet home, брат, но не си я довършил, иначе да, мене ме кепи. Това сигурно ще спечели. Не знам. Или онова, дето му дарох епика. Това... Няма да го съм просто. Те всичките добре са започнали, но... Ооо. Искам това да спечели, ще му дам Legendary. Това... Никакъв шанс да гласувам изобщо. Да видим. Бум! Аз съм трети! Да, това не се спечели, наистина много ми хареса вътре как го е направил. Само заради това му дарох Legendary. Много ми хареса. Трето място, не знам как, но ядвиме. Първи всъщност, да, първи беше с 60 точки, доста голяма разлика. Топичове, надявам се този клип да ви хареса, ако така му да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И както ви казах, сервът скоро ще бъде жив, ще направя клип, ще ви го покажа, има доста неща. Всички, които ме имат в Snapchat, са видяли на сторито ми какви неща ще има в сървъра, така че пичове, тези, които ми имат, вече знаят за какво става дума и това ще бъде всичко мен. Бай-бай!